Днес рубриката на нашия холистичен лекар доктор Базова ще бъде малко по-различна, Мария, защото ще говорим за смехотерапията. Отново, но много ново и много различно. Темата ни подсказаха колегите от списание 8, а повода е излизането на български на книгата "Човека, който разсмя смъртта". Повече за смехотерапията и за темата, която ще представим днес на зрителите в следващото видео. Използването на смеха като терапия се дължи на дългогодишните проучвания на американския учен Уилям Фрай. Той доказва, че смехът не само подобрява настроението, но и засилва кръвоснабдяването на органите и тъканите, стимулира както имунната, така и нервната система, успокоява болката, намалява стресът и нормализира работата на храносмилателната система. В студиото на Кафе още през 2010 година бяха представени личните истории на жени, които са си помогнали при различни здравословни проблеми чрез смехотерапия. Късогледство и астигматизъм, хормонален дисбаланс, сърдечно-съдово заболяване и затлъстяване. Когато започнах курса, още на третия ден аз усетих промяна. Значи очите не искат да гледат с тези очила. В момента, в който ги сложа, започват да ме болят, да ме боли главата, някаква топка в гърлото ми засяда. Тоест, аз започвам да усещам, че имам подобрение в очите. Преди 8 години открих, че имам едно хормонално отклонение. Това са много, с хормоните много трудно се оправят. Като всички хормонални отклонения човек не знае, че ги има, докато не разбере, че ги има. Няма как да разбере от кога ги има. И аз си нося едни последни хартии от февруари, което е преди курса, и от 18 март, което е на 6-я ден на курса. 8 години чаках този резултат. И тук го има. С помощта на тези две дами аз се промених толкова много, че физическите ми оплаквания, много сериозен проблем с сърцето, който имах по естествени причини получен, нали? Сега вече го нямам. Знаеш, че може да се отслабва с смехотерапия? И аз трябва да съм някаква изключителна клечка. Научно, да. Значи аз от началото на курса до сега съм минус 5 кг, 2 дупки на колана. Как продължава да се развива смехотерапията у нас и има ли още по-големи успехи в борбата с болестите? Отговорите сега на Кафе.